Тя е много невъздържана, изключително невъзпитана, на моменти груба. Денят на Миранда Приисли започва с лате и хаос. А твоят? С душ и чай. Колко ще да издържиш, ако Миранда ти беше шеф? 8 минути и 35 секунди. Съгласна съм. Би ли казала, че образът на Миранда се различава в книгата от филма? Ами да ти призная, аз цял живот, откакто съм гледала филма, си представям Миранда Приисли като Мерил Стрип. А истината е, че когато прочетох книгата, много по-различен начин е представена там. Тя е много невъздържана, изключително невъзпитана, на моменти груба, прекрачва границата почти във всяка глава. И честно казано, във филма тя е представена като доста изискана дама. В книгата също е изискана дама, но такава, която не си държи езика зад зъбите и не й пречи да нагрубява хората. Нещо, което много ме шокира. Токчета или кецове? Кецове. Това е най-лесният въпрос на света. Кецове. А къде бягаш от шума и камерите? Къде има шум и камери? На работното място. Иначе най-много обичам да си стоя вкъщи с семейството и да се наслаждавам на спокойствие. Кажи най-после, какво записваш? Сериозно ли? Миранда Приисли? Дяволът носи Прада? Дяволът носи Прада! И последно нещо за финал? Това е всичко. That's all.